Така, поставена ви е задача да направите презентация за Лазарки и за Лазаров ден, как се празнува в България. Значи ще се разделим на екипи. Едните ще отговарят за изработването на презентацията, другите ще работят върху брошурата, която трябва да отпечатаме с програмата Word. С коя програма ще направим презентацията, Ангеле? С PowerPoint. Така, ще се научите да работите с още една програма, която е GIF анимация, ще направим анимация и ще завърши продукта ни с викторина. Разбрахте ли задачата? Да. Добре. Значи, срок. Всичките материали ми ги изпращате по интернет. Срока е други ден. Кой каквото е направил друг ден. Значи Ангел и Полин отговарят за презентацията, вие за текстовите документи, а вие двамата за анимацията.